Нашите една част от олимпийците са вече там. Смятам, че са готови. Минали са квалификациите, заслужено са там. Абсолютно съм сигурен, че са мотивирани за най-доброто си представяне в живота, защото все пак олимпийските игри е най-големия спортен форум. Имаха ли подходящи условия? Да, мисля, че да. В лицето на Министерство на младежта и спорта и най-вече в лицето на господин Кралев, смятам, че е направено необходимото те да се чувстват добре. Всички сме наясно, че е олимпийска година. Смятам, че ще се представят добре. Им желаем успех, наистина да имаме по-голям повод за гордост. Имаме ли очаквания за медали? Естествено, че имаме. Няколко са спортовете, които не са там само за участие. Смятам, че в спортната стрелба, джудо, ханукаяк, художествена гимнастика абсолютно с много големи шансове. Надяваме, че ще си изиграят съчетанието в многобоя и ще имат този шанс. Всъщност всички имат шанс. Не трябва да ги разделяме или да ангажирам пряко с някой в момента, но всички тези, които са там, имат своя шанс. Въпрос е да намерят себе си в дадения момент, за да може да се изявят. Конкретно за стрит фитнес се виждаме толкова млади.